Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването, което е вашата лична книга за похвали и оплаквания. Вашата лична поща за писмата, които искате да ни изпратите и вашата пряка телефонна линия, на която лично можете да се обадите, да изкажете мнение или да отправите въпрос към експертите по темите в студиото. Аз, разбира се, ще задам и въпросите ви, пристигнали на Facebook стената на предаването ни, Питай БНТ, както и на нашия имейл, а вие вече знаете за възможността за пряка връзка по време на предаването. Тази възможност си има номер и то е 02-814-21-11. Ще бъде на ваше разположение до 22 часа. Можете да се включите директно в ефир по темите, които ще обсъждаме. Ето кои са те. За и против разхлабването на мерките срещу COVID-19 от началото на февруари. Разговор с имунолога професор Андрей Чурбанов и експерта по обществено здраве Момчил Баев. В рубриката Накратко казано, купуват ли хората повече книги по време на пандемия? Как се отрази на книгоиздаването намаленото ДДС върху книгите? Как можем да си осигурим по-висока пенсия без да разчитаме на държавата? Отговаря финансовия консултант Николай Остамитев. Как да разпознаем и да се предпазим от студовите алергии? Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. В днешния епизод – Георги Ангелов. Задавайте вашите въпроси на питай@bntbg, на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Много са въпросите ви, които пристигат на Facebook стената ни Питай БНТ, както и на нашия мейл питай@bnt.bg. Ще се постарая да задам всичките, но ако искате лично да го направите, можете да се обадите и да се включите директно по телефона. Линията е отворена, както вече ви казах, до 22 часа. Номерът е 02-814-2111. Ако се обаждате от чужбина, не забравяйте да наберете и кода на България, разбира се, 003-5-9. Ето ги гостите по темата за и против разхлабването на мерките срещу COVID-19 от началото на февруари. В студиото са професор Андрей Чурбанов от Института по микробиология и Момчил Баев, експерт по обществено здраве. Добър вечер, господа! Добър вечер! От Осанна до Распниго, съмненията на хората по отношение на разхлабването на мерките. Нека да дадем възможност да коментират, като вкратце започнем темата. Кажете защо мерките трябва да бъдат разслабени според вас, господин Чурбанов? Трябва да бъдат разслабени, защото няма смисъл от тях. Много добре може да се направи едно сравнение с крайностите, които може да види в целия спектър от абсолютно затворени държави, дисциплинирани население, каквито са в Западна Европа, патрулиращи патрули по улицата, тежки глоби и наказания, които обаче си удрят рекордите по положителни проби, по никакъв начин не се намаля разпространението на вируса, даже напротив. Това дава възможност за развитие. Вие, господин Бая, вероятно ще контрирате. Абсолютно ще контрирам, защото тази теза, според мен, е така проверена в реалността. И единствената причина да имаме толкова ниска заболяемост сега през януари е защото мерки бяха въведени в края на миналата година. Спаднаха ново заболелите, спаднаха хоспитализациите, броя на хората в интензивни отделения и, разбира се, смъртните случаи. Така че повече от тези данни, мисля, че няма какво да търсим за това, че мерките фактически работят. Да чуем сега зрител на телефона, имаме на чия страна е. Той, добър вечер, господине или госпожо. Добър вечер. Здравейте, не искам да знам. Има да опасност с новия стан да стигнем до пълен локдаун, както е в много страни на Запад. Благодаря ви. Не съм сигурна, че разбрахме правилно въпроса. Опитайте да се свържете отново. Така или иначе, имаме и въпроси на Фейсбук. Дошли, опитайте се свържете отново. Връзката не беше много добра. Във Фейсбук дойде през деня един въпрос от Пламен Стоянов. Защо никой не си дава сметка колко сериозни вреди нанасят мерките, включително и смърт за някои хора? Депресии, затластяване, домашно насилие, затъпяване на цяло поколение ученици, хиляди съсипани човешки съдби. Това са само част от опустошението, което водят след себе си мерките. Давам си сметка, затова съм твърдо против тези мерки. Смятам, че тепърва в близките години ние ще виждаме резултатите от всички тези мерки, не само в национален, но и в световен план. И смятам, че пораженията ще бъдат много по-тежки, отколкото си представяме от всичко това.
Аз мисля, че мерките са необходимото зло, за да опазим здравето и живота на хората първо и след това вече да помислим за останалите неща, които проистичат като резултати от мерките. Те, разбира се, ще имат негативни последствия върху икономиката, върху психичното здраве, върху образованието, вероятно, но това са неща, които, с които можем да се справим и можем да наваксаме, но само при условие, че спасим живота и здравето на хората, което трябва да е приоритета на една здравна политика. Така, ние чувам, че имаме зрители на телефона. Моля ви, обаждайте се конкретно по темата, ако искате да опонирате на гостите ни. Ако мнението ви е различно, разбира се, също можете да го кажете. Говорим по темата за или против разслабването на мерките. Сега да видим какво мислят хората по улиците на Русе. Доволни ли са от глътката въздух, която предстои, или се опасяват, че тя ще е повод за ново, още по-сериозно затваряне? Нека да видим и продължаваме. За или против сте разхлабването на мерките срещу COVID? Против. За да се намали заразата, според мен наистина всичко трябва да е затворено, примерно за месец, и че изчезне вируса лека по лека. Не би трябвало да се разхлабват. Все още има голяма опасност, така че за мен е не, да не се разхлабват. За да бъдем здрави, трябва да сме с много по силни мерки спрямо COVID-а, но от друга страна пък бизнеса трябва да работи и това много ни пречи, когато всички са затворени. Това означава, че потреблението е силно намаляло. Може би някакъв среден вариант трябва да се намери. Би трябвало да се запази все пак носенето на маски, но ако говорим за отварянето заведението, по-скоро съм за да бъдат отворени. Мисля, че заведенията на този етап не трябва да отварят. Там ще се, мисля, че се разпространи заразата, като са много хора на едно място, на училищата да работят. Аз имам внуци, в момента учат вкъщи, вчера ги гледах колко учат, толкова и учат. И пуснали телефоните там, госпожата си говори, вижте за фитнесите, за спортните зали, сякаш по-добре да има хората къде да спортуват. Библията пише, че човек е социално същество и има нужда от общуване. Трябва да има свобода и хората да могат да работят и да изкарват прехраната си, но това зависи според мен и от нашата лична отговорност. За съжаление, понеже сме безотговорни, може би се налагат и по-сериозни мерки. Господин Баев, вие донесохте едни графики, които ако се слушаме в думите на жената, може би ще нарисуват по-добре картината, отколкото ние, когато говорим. Покажете, колеги, ето броя на... Разбира се, да. Исках да потвърдя тази своя теза, която не е, разбира се, лично моя и само моя. Виждате, показани са как през ноември и декември се увеличават броя на хоспитализираните случаи и през декември имаме пик за този период. Това обхваща периода от 1 септември 2020 година до днешна дата. И след въвеждането на мерките, разбира се, 2-3 седмици след тях виждаме веднага резултати. Виждате през януари какъв видим спад имаме на хоспитализациите. Същото важи и за интензивните случаи. Хората в интензивни отделения. Там, където хората берат душа и се борят за всяка глътка въздух. И не винаги успяват да се справят. Така че това са големи постижения. Ето и смъртността намалява. Където са тези спадове през целия период, това са, може би, почивните дни. Но виждате трайно спадане на смъртните случаи от COVID. Въпрос е, може ли постоянно да бъдем в локдаун и затегнати мерки? Не можем да сме постоянно в локдаун със сигурност, но ние не сме и реално в толкова тежко положение, в каквото са много други държави, които имат много стриктни мерки и там се спазват в много по-различна степен, отколкото в България. Ние истински локдаун не познаваме. Така е, наистина. Да. Професор Жобанов, вие пък се подсмихвате. Това е причината. Липсата на мерки ефективно е причината да имаме толкова ниски бройки, защото ние не се събираме в ресторантите, събираме се по домовете си. И по повече от 15 души. Много ми се ще да почна да говоря от първо лице, но няма да го направя поред причини. Хората не ходят в мола, но ходят в градския транспорт. Хората се събират постоянно в магазини, в неща. Те не могат да спрат общуването. Ако мерките бяха
ефикасния начин. Защо не чухме хуманитарна криза и половината население на Беларус не е починало? Защото Беларус не въведе никакви мерки. Да, информацията от тях е изтектирана, но ако има хуманитарна криза, ще я чуем. Защо няма хуманитарна криза в туристическите държави, като Танзания, Египет, където хората не спазват никакви мерки, но също няма хуманитарна криза, а всеки дневно там кацат туристи от цял свят, от заразени райони. Отворете която и да искате туристическа агенция да видите за директните чартери до туристически държави, където няма проблеми, няма болести и няма ограничения за хората, освен ако не дадат позитивен текст. Защо в тези държави, които са недисциплинирани, няма заболяване, а там, където са стриктни и дисциплинирани, мога да кажа, аз съм живял в Холандия една година, тези хора не се събират по домовете на домашния купон. Те не го правят. Те отиват на специалните места. Те са много по-дисциплинирани от нас и като има локдаун, значи той е локдаун. Това изобщо не им пречи да удрят позитивните, положителните рекорди по отношение на позитивни случаи. Ето, тук има един зрител, който пише във ваша полза. Ники Стойков, колеги, покажете. Нали знаете, че затворените дискотеки не пречат на хората да си правят домашни и тайни партита по 20 и повече хора на куп в един апартамент. Просто не си купуват водка от бара, от магазина, в турбите и айде на купон. Тоест, каква е полза? Мнението е във ваша подкрепа. Имаме сега обаче едно видео мнение на Александра Маринкова, студент по медицина и доброволец в COVID-отделение, която смята, че мерките трябва да бъдат разхлабени. Също така, нека да го видим. Бих казала, че промяната, именно разхлабването на противоепидемичните мерки в България в близкото бъдеще, следващата седмица, не е непременно грешно решение. И то именно защото ние сме държава, която според моето мнение и разговорите, които съм водила с колеги, е такава, която още от самото начало на пандемията не е преминавала през строг, пълен локдаун. Мисля, че въобще ще премине през такъв, което даде възможността голяма част от населението ни да се срещне под една или друга форма с вируса, в бъдеще и с новата генетична линия, именно британската. И това всъщност създава възможността ние да имаме много по-висока възприемчивост и имунно население към този вирус, към днешна дата. Докато в много западноевропейските държави, като Германия, например, в момента, която все още страда доста от пандемията и налага за трети пореден месец пълен локдаун, това има своят ефект, но не достатъчно добър, и то според мен, защото твърде често се случват много масови и многобройни нелегални партита, особено в градове като Берлин, което поддържа цифрите на новата на заболелите доста високи. И съответно в такива държави много по-строги мерки са много по-резонни, докато при нас, ако човек спазва базисното правилно поведение противоепидемично, а именно да носи по правилен начин маската си и да спазва дистанция, то това за мен е абсолютно достатъчно да поддържаме една стабилна статистика и ниско число на заболеваемост. Как ще коментирате, господин Баяк? Аз мисля, че несъмнено такива нелегални, както ги нарече дамата, партита, допринасят по един или друг начин за разпространяване на вируса. Но не можем да сравняваме заведения, които имат капацитет от 100-200 души, нощни заведения, с едно домашно събиране, в което има 10-15. В никакъв случай не можем да направим този паралел във връзка с въпроса на вашия потребител във Facebook страницата. Така че, очевидно, в България, отново се връщам на това, което говорим, за да не даваме примери с Танзания и други екзотични места, като Беларус и така нататък, които нямат връзка с нашата реалност, все пак да гледаме това, което се случва в нашата градина. Единствената причина, която аз виждам за овладяването на епидемията в този момент, са именно мерките. Когато затвориха заведенията и сектор образование, включително средно и висше образование, изведнъж спряхме да чуваме за загинали учители, за загинали медици все по-малко. И виждате какво става с цифрите. Ние сега сме на 4-5% положителни проби от тестовете. Какво според вас може да е причина за това? Разбира се, че това са мерките. Сега едно мнение, което сигурно ще поедоса професор Чурбанов. Той е на един анализатор на пандемията, Стефан Янков. Вижте го и ще коментираме. За или против разхлабването на мерките? За едни за, за други твърдо против. Според това какво влияние биха имали върху заразата? Първо, не бива да забравяме, че сме във война, колкото и клиширано да звучи това. Война, в която има жертви, официално над 2 милиона, реално вероятно над 3.
има и ранени, има ветерани, има фронт, на който казваме първа линия, има генерали, стратегии, лекари, оръжия, предпазни средства, дори дезертьори и спекуланти. Има и вечерен час, нищо, че у нас още не сме го видели и изобщо не го разбираме. На война има нужда от дисциплина, а за победата се правят жертви от всички. При война се отделя същественото от несъщественото и последното се орязва, за да не пречи на по-висшата цел. Правят се компромиси само за ненапълно безопасни, но все пак важни за обществото дейности. Заразата с новия коронавирус се разпространява основно чрез събиране на повече хора на едно място. Колкото повече, колкото по-наблизо и колкото по-дълго и енергично общуващи, толкова по-голям риск от заразяване. Затова не е добре да се отварят не само ресторанти, да не говорим за нощни заведения, но и танцови зали, дори за фитнесите не е много разумно, въпреки че там все пак има малко повече възможност за дистанция. Но тези хора дишат поне един час, един и същи въздух и то очистено. А това, че сами може би няма да боледуват тежко, само повишава възможността да заразяват без да съзнават, че са болни. Или въпреки че съзнават. От друга страна, магазините не са такъв проблем, какъвто заведенията, и това се видя на практика. Хората там са на дистанция, има повече простори, се стои много по-кратко. И може да се стои с маска, докато няма как да ядеш или пиеш с нея. В този смисъл моловете не биха били проблем, ако не беше употребата им като място за социално общуване, т.е. проблемът не е в магазините, а по коридорите, където безсмъртните се събират на големи групи, говорят си шумно и отблизо, обикновено с маски под носа или въобще без нищо. И така не само рискуват да се заразят един друг, но и заразяват цялата среда около себе си. Училищата са друг проблем. Да, дистанционното образование не носи същото качество, но събирането на много деца на едно място носи смърт, макар и не директно за тях. Но независимо на кого какво му се иска, по-важно от всичко ще бъде онова, което ни е подготвила тепърва пандемията. Нещо, което ще видим съвсем скоро, най-вероятно още преди да дойде моментът да бъдат отворени заведенията. У нас почти всичко закъснява, но нищо не ни се разминава. А по въпроса какво да правят тези, които не могат да работят, защото дейностите им носят риск за обществото, много отдавна те трябваше да се заемат с това да се подготвят за света, в който онова, което са правили досега, ще бъде или ненужно, или много по-малко търсено. Но честно казано и държавата, и съвсем не само нашата, не направи нищо да ги стимулира да потърсят този нов път. Най-малкото той никога нямаше да има излишен, дори и да стане чудо и след няколко месеца всичко да се върне в стария си вид. Може ли всичко да се върне в стария си вид след няколко месеца? Теоретично да, на практика не. Ще си призная, понеже пълнолуние, то ми въздейства, разбира се, заради мерките, които се въвеждат, че все едно, че представям си как биха реагирали хората от спортните редакции, ако аз направя един анализ на футболен мач, горе-долу така ще изглежда. Категорично мога да съглася всичко това. Вирусът ще изчезне от нашето население тогава, когато срещне всички. Това колкото по-рано се разбере, толкова по-късно. Имаше теоретичен шанс, ако можеше с ваксини да се спре категорично рязко. Това ще го видим в една държава, разбира се, с избраният народ на Израел. Те ще бъдат имунизирани през март месец на 100%. Това ще бъде теста, дали всичко работи както трябва. Но в другите случаи, колкото повече продължават мерките, колкото повече продължават ограниченията, толкова повече продължават и ще продължава и движението на вируса и наличието на болни хора. Антон Йорданов от Плевен пита, ако вие имахте властта да определите противоепидемичните мерки, какви щяха да бъдат те? Аз съм подписал голямата декларация на Барингтон, заедно с още 55 000 учени, начало с носители на Нобелова награда по вирусология, имунология и епидемиология, топ учени от световни университети. Те твърдяха от самото начало, че би трябвало да се ограничат много рязко, много категорично всички рискови групи, за сметка на всички останали, които да контактуват много бързо и ефективно, за да няма вирусни носители. Това беше начина в рамките на месец, месец и половина да се справи световното население с тази пандемия. Държавите казаха, че нямат ресурс да го направят и затова не го направиха. Тук дойде един въпрос от Рила Баева. Не знам дали има роднинска връзка по някакъв начин с вас. Тя, жената, пита, вие като експерти, можете ли да направите прогноза за идния месец? Какво да очакваме след отварянето на моловете, фитнесите и учениците тръгват на училище? Аз мисля, че преди да отговоря на въпроса е важно да направя едно уточнение. Аз не смятам, че ние категорично трябва да останем затворени така безкрайно и всичко да спре да работи, включително бизнес и училища. Не. Това, което аз смятам, че е редно да се направи, е отваряйки тези сектори на живота, да го правим много бавно, постепенно и с много внимание за това как това се отразява на
заболяемостта. Или с връщайки се към въпроса на потребителите от Фейсбук, аз очаквам привръщането на децата в училище и в средния курс на обучение и след отварянето на заведенията да видим покачване на числата и на ново заболелите. Аз се надявах да удържим тези мерки поне до края на февруари, защото през март вече става по-топло, ще имаме малко по-широк вакцинационен обхват и тогава ще е малко по-лесно да се борим с това, което се случва. Но така или иначе, последните заповеди на министъра, трите от тези дни, са ясни и категорични, знаем какво предстои пред нас. Така че нека това да се случва много бавно и умерено, за да не виждаме това, което се случи с здравната система през ноември и декември, когато всички болници страдаха от недостиг на персонал и ние търсихме доброволци, студенти по медицина, които да работят дори срещу заплащане. И такива трудно се намираха. Разбирам, че телефонната линия до такава степен е прегряла, че се е счупила. Имайте малко търпение, уважаеми зрители. Нашите експерти телевизионни работят по възстановяването и аз продължавам с зрителските въпроси, които дойдоха на нашия мейл питай@bnt.bg, както и на Facebook стената ни питай@bnt. Ники Стойков. Нали знаете, че затворените дискотеки това ви попитах за затворените дискотеки. Сълзица Бонева. Децата ни са по половин ден вкъщи да учат. Останалата половина от деня се събират с учениците си, играят карти, настолни игри, гледат телевизия заедно пак в една стая. Не мога да затворя двама тинейджери вкъщи. Направи го за 2 месеца, но за цял живот няма как. Аз мисля, че тук е важно да направим разликата между това учениците, тинейджерите да общуват със своите приятели 5-6 на брой, да играят карти или да излязат навън след обед, след като свършат часовете си. От една страна, а от друга да имаме 25 деца затворени в една стая в продължение на 6-7-8 часа или дори повече, ако имаме целодневна форма на ангажиране на децата. Не можем да сравним интензитета на общуване между 5 деца в свободното им време и учебния процес в класната стая, където там и проветряването, имам съмнение, че се случва достатъчно както трябва. Няма системи за вентилация в повечето училища, така че това сравнение не е уместно. Към вас, професор Чурбанов, от Ангелина Банкова. По повод новата заповед, че не може да се използват шлемове. Аз имам доказан контактен дерматит при допир. Цялото ми лице се обрива. До сега предпазвах лицето си с шлем. Вече изглежда няма да мога. Защо и какво правим хората, които имат проблем и ще си обезобразят лицето с маски? Не мога да отговоря какво ще се прави. Аз лично отново ще повторя, че не намирам смисъл в носенето на маски. Въпреки че властите няколко пъти съвсем официално твърдяха, че са доказана ползата, в световната научна преса няма публикация, в която да доказва ползата от маски. Говоря сериозна научна преса, а не в Indonesian Journal, в каквото и да поискате. Добре, вие не се ли изплашите ноември и декември, когато беше пика и когато хиляди човешки животи си отиваха от този свят на ден? Аз прекарах заболяването, както и всички около мен. Смятам, че това нямаше как да ми се размине. Значи, човек трябва да се плаши. И изобщо не съм смятал никога, че съм безсмъртен и че няма да се разболея или че няма да ми се случи нищо лошо. Напротив, никога няма да кажа, че вируса е нещо, което просто минава покрай нас и така или иначе ще се случи на някой. Напротив, много хора пострадаха, много хора се разболяха, някои починаха. Но опитах да кажа, че мерките, които се правят и начинът по който се правят, не са спомогнали за свършването. Ниските положителни проби в момента се дължат, според мене, основно на това, че голяма част от населението ни вече се срещна с вируса. Помним си една прогноза много страшна, че 2-3 седмици след Коледа ще има много голям бум на положителните. Не забелязах нещо такова. Минаха 3 седмици и половина след коледните годишните празници, което хората, вярвайте ми, се събираха по всякакви места, партизански явки, места из цяла България. Един списък мога да ви... Няма да го кажа, разбира се. И нищо не се случи от това, което се предвиждаше. Просто лошото поведение на българите в случая им изигра, според мен, един позитивен пример по това вируса да се разпространи и да диспригира нормално по естествения си път, вместо затваряйки го, да очакваме всеки път след всяко затваряне една експлозия, както се случва в държавите с локдауни. Вие донесохте графики, които могат да обяснят поведението на вируса. Нека да погледнем, колеги, на графика. Да, това е по-скоро, така, понеже много въпроси възникнаха с новата мутация, с новия щам. Трябва да се каже, че тази нова мутация, в която има 23 мутации едновременно, е възникнала в имунодефицитни пациенти. Това се случва най-често имунодефицитни. Пациент, в който вируса има възможност да се реплицира много пъти за много дълго време. Нормалните мутации са 1-2 мутации на месец.
но в случая имаме 23 наведнъж, затова може да се види. В най-дясно са мутациите на спайк протеина, които са от много съществено значение по отношение на вирусността. В ляво имаме 4 нишни мутации, които са в други гени, които не са толкова съществени. Ако покажете следващата графика. Да, това е вече начина, по който спайк протеина, виждате го тук на фигура А, Б и съответно после на Д, се свързва с клетката, с която той, в която той прониква. Всъщност мутациите в най-голяма степен засягат този участък, който разпознава естествено рецептора, през който прониква, и те са от същественото значение за неговата вирулентност. Много от другите мутации, които възникват във вируса, нямат отношение към това. Те го, разбира се, го променят и го правят различен. Трябва да се знае, че този вирус има стотици места, на които може да бъде разпознат от имунната система. И това, че има мутация на едно, две или четири места, не го прави, не прави човек по-малко защитен. Човек, ще го кажа, изключително говорен. Човек изкарал, прекарал инфекцията, е абсолютно защитен от тази нова мутация. А, ето, точно такъв въпрос дойде от Тодор Вълков от Шумен. Той казва, аз преболедувах COVID, това дава ли ми имунитет за новите щамове? Категорично дава. Категорично дава. Ако върнете картинката, ще покаже с синьо отбелязан клетъчния рецептор, а там, където е отбелязана тази нова мутация, N501Y, тази мутация всъщност е в точно този район на спайк протеина, който разпознава вирусния рецептор, за да проникнете. Той е най-характерният за тази английска мутация, за която става дума. А имаме ли зрители на телефона? Нямаме телефон, счупил се. Ще опитаме до края на предаването да го възстановим. Последен въпрос от Александър Димов. Кой ще поеме отговорност за здравето на хората след разпускането на мерките? Кой поема тази отговорност в другите страни? Виждате ли, тук опираме отново до въпроса с това каква отговорност носят здравните власти. И разбира се, тук професор Чорбанов и други негови съмишленици могат да казват, че мерките не работят, но професор Чорбанов няма да понесе отговорността за починалите след това, а ще трябва да го направи здравния министър, правителство, епидемиолози, лекари и така нататък. Така че нека да сме малко по съвестни в тези изказвания, защото наистина много млади хора си отидоха. Това не е заболяване, което касае само възрастните. Разбира се, те преобладават, но и много млади хора си отидоха, които бяха в трудоспособна възраст. Така че отговорността очевидно ще се носи от здравните власти, и те за това са така максимално предпазливи. Една напред, една назад, крачки. Ситуацията е такава, че ние се учим в движение. Няма как да нямаме постоянно еволюция на мерките, на това, което предприемат властите. Съгласен ли сте? Категорично не. Няма воден преврат, при който диктатора да не застане пред камерата и да каже, че поема цялата отговорност за това, което се случва. Разбира се, че ще поемат ръководните кадри, и именно за това е много важно ръководните кадри да могат да носят тази отговорност. Затварянето на държавите не е носена отговорност, а скривана от тях. Това е единственото решение, което може да каже, че аз съм направил максимума, който зависи от мене, спрях всичко, затворих всичко, сложих ви в мазетата, и ако нещо каквото и да се случи от тук нататък, нямаше какво повече да се направи. Това не е износена отговорност. 20 секунди имате да ми кажете какво става с българската ваксина. Течат експерименти. Разбира се, течат, вече чакаме всеки момент да почнем предклиничните тестове, защото трябва да получим разрешението за експериментална работа за животни. Аз благодаря за вашето решение да бъдете с нас тази вечер. Беше ми интересно. Надявам се и на нашите зрители. Ще ви очаквам отново, защото те със сигурност имат въпроси, които да ви зададат лично. Беше ми приятно. Благодаря ви. Сега следва рубриката ни накратко казано. Велислава Сивкова от Стара Загора ни изпрати следния имейл. Аз съм голям почитател на българската литература и искам да отправя поздравления към всички, които продължават да пишат, издават и популяризират книгите, въпреки трудното време, в което живеем. Сега в пандемията аз лично прочетох повече книги, от когато и да е било в живота ми. Интересно ми е, всички хора ли купуват повече книги и как ще се отрази на книгоиздаването намаленото ДДС върху книгите. Благодаря ви. Отговаря книгоиздателят Илиян Андонов. Купуват ли хората повече книги по време на пандемия? Първо трябва да отбележим, че културата и образованието са двете сфери, които най-силно страдат от извънредното положение. И докато киносалоните са затворени, а по другите театрални
другите видове постановки са силно ограничени. Книгата не изисква физическа дистанция и четенето и телевизията са тези, които оставиха хората в социалния живот. Вземането на книги в библиотеките се увеличи. Онлайн търговията е в пъти по-голяма от нивата преди пандемията, но това по никакъв начин не може да компенсира неработещите физически обекти. Да, българина чете повече, но купи по-малко книги. Спадът в бранша е до 50%, като големите търговски вериги, които оперират в търговски центрове тип мол, имаха 4 неработещи месеца до момента, в които имат 0 лева приходи. Господин Андонов, моля да ни кажете как се отрази на книгоиздаването намаляването на ДДС-то на книгите. Намалената ставка на ДДС влезнала в сила от 1 юли 2020 година, променила член 66 алинея 2, е огромна крачка в правилната посока. Това не само подкрепя бранша, но тъй като проблема не е толкова икономически, колкото политически, намалените приходи в хазната от по-ниската ставка реално са водят до неизмеримо по-големи социални ефекти и ползи за обществото като цяло. Книгата и четенето стават все по-важен елемент от живота на не само на младите хора, но и на обществото като цяло. Намалената ставка на ДДС дава възможност услугата и продукта да бъдат по-достъпни. Ефектът не може да бъде усетен мигновено или в рамките на тези 6 месеца, защото голяма част от продукцията, която ние виждаме на книжния пазар, е произведена преди юли месец 2020 година. Това е може би близо 90%. От друга страна трябва да направим разграничението, че не целият продукт е освободен от ДДС. Всички вложени материали, печатарските услуги, дизайнерските, работата на редакторите, авторските права, те се облагат с предишната ставка. Въпреки това, издателите имат начин по който да издават по-разнообразни книги, да влагат в по-качествени издания, да правят по-качествени преводи и да закупуват по-интересни права. Как можем да си осигурим по-висока пенсия без да разчитаме на държавата? Отговаря финансовия консултант Николай Устамитев. Питай БНТ ви дава шанса да задавате въпроси на хората, които задават въпроси. В днешния епизод Георги Ангелов. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg на страницата на предаването във Facebook или директно в ефир на пряката ни телефонна линия 02-814-2111. Втората ни тема е по-кратка, но не по-малко важна. Въпреки, че става дума за пенсии, тя не засяга само възрастните хора. Точно обратното. За висока пенсия трябва да се мисли по-отрано. Но нека попитаме специалиста в студиото. Тук е финансовият консултант Николай Устамитев. Как може да осигурим по-висока пенсия, без да разчитаме на държавата? За това, господин Устамитев. Благодаря за поканата. Как може... Като започнем по-рано. Колко по-рано? Веднага, когато започнем да работим. А, толкова по-рано? Абсолютно, толкова по-рано. Колкото по-рано, толкова по-лесно ще натрупаме средствата за необходими за един достоен живот, след тогава, когато спрем да работим активно. Е, кой на 25 мисли за пенсия? Ами аз съм бил на 25 и наистина не съм мислил за това. Това е сложното на цялата тази операция, че никой не се сеща на време. И разбира се, след това съжаляваме, но... Ето сега предавания като това могат да покажат на хората, че наистина на време означава веднага, като започнем работа. Сигурно много млади хора сега се учудват. Излезе едно проучване, наречено финансова грамотност на населението в Югоизточна Европа, което показва, че 79% от българите разчитат единствено на държавата, що се отнася до тяхното пенсиониране. На кой освен държавата може да се разчита, що се отнася до пенсиите на хората? Единствено може да разчитаме само на себе си и на държавата. А това, че този процент е толкова висок, не ме изненадва. Може би
Защото две поколения българи живяхме в една социално-економическа формация на държавен капитализъм. Ние го наричахме социализъм, тогава, когато ни бяха отнети производствените сили и до някъде предприемаческият дух беше убит. Въпреки, че мина доста голямо, доста време от това, от тогава, все пак определено следваме модели. Следваме модели и... Че има кой да се грижи за пенсията. Ами да, има го това нещо. Има Имаме това много нещо. Въпроси на зрителите. Телефона стига да мога да отговоря. Да е блокирал. Сигурна съм, че ще можете. Вие сте наистина забележителен експерт, за това сте и в студиото ни. Благодаря. Майя Варенкова пита, защо се налага да има цели 4 стълба на пенсионно осигуряване? Това не ни ли обърква само? Ами това ме изненадва, защото аз знам за 3. Тя явно... Добре, знае, тя знае за един повече. По принцип, може би има предвид това, че пенсионната система наистина в България в момента, която действа, е тристълбова, но има ситуации, обикновено е тристълбова за тези хора, които голямата част от населението сме трета категория работници. Има хора, които са първа и втора категория работници. Тогава се появяват и професионалните пенсионни фондове. Вероятно това има предвид, но не всички го имат. Всички имаме три стълба. Кажете за тези три стълба. Дайте да обясним на хората, да, които не знаят точно. Значи, първият стълб, това е разходно-покривният стълб. Това е от който ще получим държавната пенсия. Той е солидарен. Т.е. в него нищо не се натрупва. Нашите вноски, които отиват днес там, плащат на сегашните пенсионери. Вторият стълб, тъй наречения ДЗПО или УПФ, тия абревиатури означават универсален пенсионен фонд, или допълнително задължително пенсионно осигуряване. Това е такъв е капиталов стълб. Това са частни фондове, в които ние сме инвеститори. Ние даваме средствата си и там ни се купуват дялове от този фонд. Там ние всички мислим, че имаме пари там, но там имаме дялове. Всеки ден обаче този фонд определя цената на този дял и ние виждаме всъщност в парично изражение какво богатство имаме там. Третия стълб е доброволен пенсионен фонд. Нали, той пак е допълнителен. Той също е капиталов. Той също е на същия принцип като втория стълб, но е доброволен. Там по същия начин постъпват средства, нашите средства. Там купуват дялове от това, което ние сме от постъпленията ни. И по същия начин трупаме там богатството си. А трупаме там, т.е. можем да внасяме колкото искаме или има таван? В третия стълб може да внасяме когато си искаме и колкото си искаме, стига да сме на 18 години. На 16 години. Как на 16 години да внасяме колкото искаме? Откъде това да е, в Кодекса за социално осигуряване са разписани тези неща и имаме право да го направим. Дали още го правим на 16 години? Да. Вижте какво ви пита Велика Ружинова. Аз внасям пари по трети стълб. Те само за годините на пенсията ми ли са или мога да си ги изтегля и по-рано, ако реша? Значи, това е наш стълб, собствен стълб, така че ние може да си го изтеглим, когато си искаме. Но може да бъде и за пенсия. Защо правим такава разлика? Защото този трети стълб има данъчно облекчение. Ако трупаме в него и решим да го използваме преди да навършим пенсия, тогава ние трябва да върнем това данъчно облекчение и така няма да се почувстваме много... добре от това нещо. Като връщаш докато, пари, особено да, за данъци, докато когато станем пенсионери, този стълб вече си е наш, може да си направим едни такива анюитетни месечни вноски и да си дърпаме от този фонд до тогава, обаче, докато той се ликвидира. Защото това не е доживотна пенсия, а има натрупани средства, които ако теглим от тях постепенно, те свършват някога. Важно е това, което подчертавате в момента. Добре. Какъв е вашият съвет, пита Вероника Йорданова. Това аз ви попитах, на колко години, добре. Така, Бистра Иванчева, какви са предимствата на това да внасяш пари в такива фондове, от това да си внасяш просто в твоя лична сметка? Ами сещам се за две много основни разлики и предимства. Първата е, че имаме данъчно облекчение. Аз мисля, че го казах това. 10% от данъчната основа получаваме като облекчение, което не е малко. И второто, ако внасяме парите си в лична сметка или в депозитна сметка, знаете, че напоследък депозитните сметки имат почти никаква доходност, докато този трети стълб, тези взаимни фондове, които са по държавна регулация, все пак
Колкото и да казват хората, че имат ниска доходност, защото са силно консервативни, все пак имат много по-висока доходност, отколкото личните сметки. Николай Филипов ви пита, вие като финансов експерт, смятате ли, че е възможно с правилно управление на парите българите да достигнат европейските пенсии някога? Това е много интересен въпрос. Да, не е невъзможно. Трябва обаче да се случат няколко неща. Първо, да се справим с демографската криза, която съществува в нашата страна. Второ, производителността на труда да се вдигне много. Нашето производство да е с голяма добавена стойност. Да отпадне тавана на пенсиите. И хората да се осигуряват на доходите, които получават, а да не се крият доходи. О, колко много условия. Ами да, и един могъщ фактор – времето. Времето, ще трябва време, за да стигнем, за да ги достигнем това. Тях. Ако една жена сега получава 300 лева пенсия, колко евро ще получава след като влезне в еврозоната? Ами надявам се 150. Само, а как ще живее с 150? Дайте да не ви питам вас. Труден въпрос. Ако знам отговора на този въпрос, може би ще съм Нобелов лауреат. Да, за съжаление. Манол Апостолов. Наскоро чух в едно интервю експерт да казва, богатите стават по-богати в кризата, бедните по-бедни. Как ние, бедните граждани, да не ставаме по-бедни и то на стари години? Да, това също е много сложен въпрос. Аз нямам много точен отговор на това. Ще цитирам един автор за личностно развитие. Може ли? Може, разбира се. Лари Уинге. Той казва, че никой никога не е правил план да бъде разорен, дебел, мързелив и беден. Това се случва, ако няма план за това да го направи. Също има една китайска мъдрост, която казва, че за да стоим на сянка, някой преди това трябва да е построил, да е посадил едно такова дърво. Защо го казвам? Защото пенсията, т.е. това нашето богатство, е функция от много дълго време. И освен това, то е функция на нашата ценностна система. Така че време е да не разчитаме само на държавата, време е да вземем съдбата в своите ръце. И да мислим, че идват и години на остаряване. Да, за съжаление, няма да бъда, ще кажа и великият Остап Бендер, който казва, че делото на давещите се е дело на самите давещи. Много е грубо да го кажа, но наистина човек трябва да помисли за себе си, да не разчита толкова на държавата в такава степен. И на децата си. Златомир Павлов. Фондът ми ще се наследи ли от децата ми, ако се случи нещо с мен и как ще стане това? Ами не знам за кое фонд става дума. Ако става въпрос за втория стълб, нали, за втория, да, разбира се. Затова призовавам всички хора, които имат втори стълб, този капиталовия стълб, трябва да знаят къде е техния стълб. Забележително е колко малко хора знаят къде са им тези пари, които отиват всеки месец там. Трябва къде да разберат хората? Ето, вижте Теодора Ангелова какво пита. Българите имаме нужда от повече финансова грамотност. Къде бихме могли да получим повече информация за третия стълб? Ми бих посочил един материал, който е много труден за четене. Казва се Кодекс за социално осигуряване. Кой ще чете сега? Да, обаче там е написано всичко. Да, много е труден за четене. Другото нещо, което искам да й кажа на тази госпожа, когато имаш втори стълб, човек всеки път плаща между 3 и 75% от вноската си, доскоро беше дори 5%, е така, за даване на съвет. Всеки, който има УПФ, втори стълб, има пенсионен осигурителен посредник. Да се свърже с нейния фонд. Да, като консултант. Който да, би и да встъпи в правата Добре. Си и да поиска това, което трябва да й се даде. Петър Петков. На 33 години съм и от 2 години имам застраховка живот с спестовен тип. Всеки месец внасям по 80 лева, като след 30 години, ако не съм ползвала застраховката, ще взема стойността на 10 000 лева. Според вас, добра ли е тази инвестиция или ще допринесе за пенсията ми? Ами, за мен този пример не е нещо има объркано в господина, който Добре, ми го е имаме казал. Само една минутка и имаме и дойде един видео въпрос от Ивайло Иванов от София. Нека да го видим. Добре. Казвам се Ивайло Иванов и съм преподавател в столичен вуз. Към момента се осигурявам стандартно към НОИ и допълнително задължително пенсионно осигуряване. Искам да попитам обаче за доброволните пенсионни фондове, така наречения трети стълб. Ако си почна да си правя вноски в такъв пенсионен фонд,
разбрах, че има данъчни облекчения. Моля експертите да кажат какви са тези данъчни облекчения, от кои данъци точно се приспадат тези вноски и също така каква би била ползата от осигуряването в такъв фонд. Благодаря. Слушам. Добре, когато човек се осигурява в, сам в доброволен пенсионен фонд към един от девете, които съществуват в България, човек получава данъчно облекчение, което е в размер на 10% от данъчната основа. Да го кажа с пример, че може би ще е по-лесно. Да, да. Наречем, данъчната основа ни е 1000 лева. Държавата ни дава възможност да получим данъчно облекчение 10%, което е 100 лева. Тоест, ако човек реши да внесе 100 лева в доброволен пенсионен фонд, той ще получи в пълен размер това облекчение. Какво означава това? От 1000 лева данъчна основа ще се извадят 100 лева, които е внесъл в доброволния пенсионен фонд и ще остане 900 лева данъчна основа. Върху тези 900 лева ще му бъде начислен плоския данък от 10% и всъщност той ще плати 90 лева данък. Ако не беше дал тези пари на... Ако не беше внесъл тези пари в доброволния пенсионен фонд, щеше да плати 100 лева, защото щеше да плати 10% от 1000 лева. Разбирам. Това е, това е всеки, нещо. Който би искал, би могъл отново да ни напише въпроси, които ние можем да ви изпратим. И, мисля, че хората бяха интелектуално задоволени в този смисъл. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Ние продължаваме, уважаеми зрители. Ето ни в тази част на предаването, в която вие задавате въпроси към хората, които задават въпроси. През седмицата на нашата Facebook стена Питай БНТ ви попитахме кое от телевизионните лица искате да видите тази вечер и какво искате да го попитате. Неведнъж беше споменато името на може би един от най-големите родити на телевизията, Георги Ангелов. Той е тук при мен. Защо се очудваш така? Не, много е ласкателно просто. Добре, дошъл при нас. Много се надявах да започнем с телефонните обаждания, но телефонът ни блокира от обаждания, така че ето сега е. Разчитаме на включванията на хората във Фейсбук и на нашия имейл. Здравей, Жоро, отново да те питам, има ли момент на страх да се изправиш пред хората? Страх ли те да не те попитат нещо, което не искаш да кажеш? Не, в никакъв случай. Все пак, Мира, ти знаеш, аз съм от 89-та година пред зрителите. Слава Богу, дори в онези 90-те години жълтата преса никога не съм представлявал интерес за нея. Слава Богу, по очевидни причини. Правил съм, разбира се, като всеки човек, някои малки житейски морални компромиси, но никога не съм правил големи морални компромиси, така че не, няма въпрос, който би ме притеснил. Няма такъв въпрос. Да. Добре, ти каза, 20 век за теб е знаково в професионално отношение. Ти започваш тогава кариерата си в БНТ. Нека да видим един кратък откъс и продължаваме. Що се отнася до нас, които сме в студиото на Формула 5, то вече изпълнихме първото ви пожелание. Повече от 4862 зрители на предаването спонтанно се досетиха, че неговото днешно издание ще бъде посветено на 1 април. И в повече от 9720 писма, телеграми и телекси пожелаха да се срещнат със своите любими творци на шеги, анекдоти, весели песнички, хуморески. Да, виж колко време е минало, но... Доста време, да. Тук съм на 30 години. На 30 години съм уви. Добре. Впрочем, това, което ме е най-забавно, че младите зрители сигурно се учудват какви са тези писма. Да, тогава беше с писма и стационарни телефони. Да, ние за това избрахме този отказ, защото това е Питай БНТ на 20 век. Точно, да. Тогава и хората пишеха така, много, между другото. Пишеха много. Те и сега много ни пишат, което много ни радва. Ето един имейл обаче вече от Теодоси Марков. Това е един от най-редуираните водещи на телевизия. Визиите. С удоволствие го гледам. Нека сподели какво да очакваме още нещо в История БГ.
Ами веднага мога да кажа. В понеделник темата е за обществото на народите. Много интересна тема. Надявам се, че ще представлява интереси за нашите зрители. Подготвяме темите за февруари и за април месец. Вече сме почти готови. Така мога дори малко да открехна. Примерно ще разработваме темата за Гоце Делчев. Не е много важна тема, в настоящия момент. И още много други интересни теми, които са общо взето от всички области на историята. Имаме и средновековна история, имаме и най-нова история. А имаш един много интересен видео въпрос, който дойде за теб. Той е от Ваня Петрова от Драгичево. Нека да чуем какво те пита тя. Здравейте! Моят въпрос към Георги Ангелов е следният. Историческите личности почти винаги ги свързваме с мъжки имена. Може ли да разкажете и за българките? Имаме много жени, достойни за пример. Благодаря на Валя. Веднага ще успокоя, че една от темите, които подготвяме, която вероятно ще направим или към края на февруари, или началото на април, не съм още много сигурен, ще бъде точно за това. Впрочем, ние сме правили теми, но няма какво да се лъжим така в хилядолетната история, чак до средата на миналия век. Ние живеем в едно патриархално общество. Историята е писана от мъже, правена от мъже. Така че да, аз също бих предпочел да има повече дами като героини, но ще има такова предаване наистина. Ще го гледам с интерес. Между другото, зрителите силно се интересуват и онлайн зрителите се интересуват от вашето предаване. Това е една от най-следваните страници в Българската национална телевизия. Поздравление, за което имаме зрител на телефона. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, Иван Петров от Варна. Исках и по първата тема да се включвам. Редовно гледам история БГ. Последното за първата и втората българска държава, не може ли по-често от веднъж седмично? Или пък 2 часа или 4 различни? Да, разбрах. Благодаря ви много, благодаря ви много. Сега на всеки, който се интересува от историята, би му се искал, включително и на мен като водещ, да бъде малко по-дълго, защото реално времето за говорене в предаването е в рамките на 45-47 минути, не повече, реално. Включително и гостите ни понякога, но не успяхме нищо да кажем, толкова има неща да се кажат. Обаче, уверявам ви, драги зрители, които искате предаването да е 2 часа. Ако е 2 часа, няма да го гледате. Уверявам ви, от личен опит. Трудно се издържа. Това е телевизия, не е кино. Това е телевизия. 2 часа е твърде много. Що се отнася до това да е по-често, имам предвид няколко пъти седмично, примерно нещо, това е въпрос на програмиране също. И не забравяйте, че едно подобно предаване се подготвя доста трудно, изисква доста усилия от страна на много хора. Едно мнение, казвам и после бързо въпрос. Да. Павлина Иванова. Аз искам да изкажа. Благодаря, господин Ангелов, че благодарение на неговото предаване синът ми разбира уроците по история. Учебниците са твърде скучно написани и сложно. Е, това ме радва много. Симона Колева. Важно е да говорим за българската история, не само за 3 март. Господин Ангелов, вие, ако имахте избор, коя историческа личност бихте искали да бъдете и какво да научат хората от вас? Ами никоя. Смисъл, искам да съм си себе си. Разбира се, че имам хора, които страшно много харесвам в българската история. Примерно, сега се сещам, наскоро говорихме за един от любимите ми царе, толкова подценяван Петър I, който за мен е страхотен цар в българската история, с огромен принос и така някакси малко маргинализиран. И много други. Захари Стянов ме е безкрайно симпатичен. Стефан Стамболов ме е просто идол като български политик. Но предпочитам да съм себе си, колкото и нескромно да звучи. Мира Филипова, може ли в История БГ да има повече теми за съвременната ни история от последните години? Да, правили сме такива и ще правим. Включително в идните 2 месеца вече сме планирали 2 такива теми от най-новата ни история. Предполагам, че госпожата има предвид събитията след 89-та година или около 89-та. Да, има и такива и ще има. Виж какво интересно предложение идва от Пламен Колев. Защо История БГ не тръгне по провинцията? Предложението ми е да идвате на място и от тук да разказвате за историческите личности и родените им и родните им места. Така, отговарям веднага и съвсем кратко. Първо, това сме го правили, макар и много рядко. Наистина много рядко. Има 2 основни причини. Изключвам пандемичната ситуация, т.е. сега е невъзможно заради пандемията, но по принцип, дори и да нямаше тази пандемия, това са технически и финансови причини. Чисто технически
доста сложно, ти знаеш много добре, да, такъв керван е целият екип, да, и така, да, нататък. И финансови, да, причините, да, са и финансови. Сега нашите зрители са наясно за цветущото положение на националната телевизия. И не това само е факт. Така че тази криза. Иначе така с най-голямо удоволствие при първа възможност. Ама вижте, виж хората как те гледат и в другото предаване. Трябва да ти призная, че аз не знаех за него. Обаче Евгения Костова казва: разкажете ни за другото предаване за Европа и напред, тази за игравка си. Така, синято. Другото предаване е много интересно за мен. Когато ме поканиха режисьорът Росен Елезов и сценаристката Хелия Чардарова, аз приех с интерес, първо защото много, наистина това предаване за мен е много важно, тъй като събития, които са буквално от нашето съвремие, то започва от края на 50-те години, ако не се лъжа, аз вече го хванах 70-те години, когато започнах да го вода. Това са неща, първо, което ние поне сме живели, и второ, това са и световни български събития, които са пречупени през погледа на една личност. Това е много, и това интересно. Е много интересно. Но кога, да, могат да го гледат зрителите? Ами, от сега го връщаме на ефир, мисля, че на 10-ти ме е следващия запис. От февруари. Беше спрян заради пандемията, беше спряно предаването. Да, така обаче че тръгва сега наново, тръгва, да, тръгва наново. Благодаря ти, че ти дойде тук. Беше много интересно, както също винаги. Благодаря ти много. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с нас. Следващата седмица отново ще се видим в четвъртък. Отново можете да ни се обаждате и да ни пишете. Надявам се телефонът да е в изправност следващата седмица. Пишете ни на нашата Facebook стена какво в програмата не ви достига или какво ви е излишно. Мейлът ни е питай@bnt.bg или Facebook страницата на предаването. Сега ви казвам спокойна нощ от нашия екип.